Уважаеми зрители, темата за гроба на Левски и костите на Левски и на Бенковски е повдигана многократно. Днес ще ми гостува един човек, който е отличен познавач на новата ни история и той ще представи нови доказателства, документи и видеоматериали по тази интересна, по тази интересна тема, които може би ни показват с голяма доза на вероятност, че гробът на Левски и костите на Апостола са били открити още в края на 30-те години и че върху неговия гроб днес има за жалост паркинг. И така, при мен е писателя, изследователя, историка бих казал, Николай Иванов. Господин Иванов, сега вие водите, а аз слушам. Вие водите парада. Да кажеш здравей на телевизионните зрители на вашето предаване. Значи, ние поставяме тази тема не случайно, защото знаете, че през тази година се навършват 150 години от трагичното събитие, в което е обесен Апостола. И вече 150 години българският народ чака отговор на въпроса къде е гроба му, къде са костите му. И по този повод ние с вас правим днеска това предаване, като показваме този протокол, тъй като много хора досега твърдяха, че нали, това не е установено, няма писмен документ. Ние сега ще покажем писмен документ. Това пред мен ли е протокол? Той е протокол, е първия при вас, който ви да покажете, но ако да. Трябва да кажем за инициативата, добре, кажете, да. Искам да ви кажа, че за първи път да поздравим нашата българска общественост и най-вече нашите общественици в лицето на Диана Йотова. Илияна Йотова. Да, Диана Йотова, вице-президент, да. Която посети изложбата за Яна Язова, която най-вече написа за Левски романа. Книгите, да. Книгите, той най-същественият роман, бих казал. И така се каже, активира нещата. Тук в Народната библиотека, заедно с Сухиндолския кмет, тя разглежда изложбата, която беше представена. Да, ние правихме предаване за гроба на Яна Язова, че е разрушен. Да, обаче ето най-после да се поздравим с нещо радостно в днешната ни история. Ето един безпрецедентен случай, който трябва да похвалим. Това е, ви сте му показвали как е бил, така да кажа, ликвидиран. А ето, благодарение на кмета на София, госпожа Фандъкова, да. И на един млад инициатор, който изследва Атанас Димитров този да. Проблем. Гроба вече е възстановен. Ето го, може да го видите. Да. За което искам и да похвалим госпожа Фандъкова. Добре. За усилията й. Добре. И сега отиваме на Левски. Да, да показвам ли протокола? Да, покажете протокола. Ето, виждате протокола от 9 август 1937 година. Протокола се застъпва с това, че тук виждаме два съществени момента. Вече трябва да кажем, че Александър Запрянов е извадил костите през тази седмица, в която се събират, така, и само да покажем какво... Да, това вече, когато костите ги изпращат. Това ще покажем после. Сега да се върнем на протокола. Добре. Какво виждаме в този протокол? Ето в този протокол пръв се изказва Иван Попов. Иван Попов е окръжен съдия и е председател на Карловската дружба в София. Той предлага, ето тук ние виждаме, предлага за целта, след като са изровени костите от Александър Запрянов от гроба на Даме Груев номер 6, да се изкопае гроба на Яна Язова, на Яна, сестрата на Левски, да. Която вече той уточнява, че ето 30 години е покойница, за да се сравни. И Балан там казва, да. Веднага след него се обажда да. И казва, да, дайте... Балан присъства на заседанието. Той изследва всички, даже от Четължа, там, дето от улица Четължа, изробват разни неща, които той категорично казва, че това не е череп на такъв човек между 30-40 години, както е изровен от Александър Запрянов, гроба с двата черепа на Бенковски и на Левски. Така. Обаче, и тук вече е категорично, че са
поставя въпроса, и то от инженер Стоянов, ние вече разбрахме от доклада на Дончев, Дончев е шефа на, така се каже, службата към отделението за военни паметници и гробове, че трябва да... Значи е ясно, че той е в Софийските гробища между изровените вече в бъдеще време и протерей Гошев казва също между изровените черепи. Т.е. вече е факт, че преди ден, първата седмица на август 1937 година, гроба при канализацията, която се е ремонтирала на Дамян Гюроев 6, където сега е Министерството на земеделието, свежния ход, или по-точно, където е еврейската болница, Александър Запрянов, присъствайки на ремонта, изравя този. Вие ми предоставихте едно видео снимано от вас, ако искате да го пуснем, там един човек говори за един подпис и почне ми обясните за какво става дума. Да. Нека да го пуснем. Виждате човека, който е получил и се е подписал срещу подпис, получил Борис Малинов, това е служител в Анатомическия институт при Държавния университет в факултета по медицина, който се намира на улица Дунав номер 2 до 47 година. Този подпис е положен през 39 година на точна дата, в който на 28 юли 39 година костите са му предадени и той ги е получил и съхранил с цел да бъдат идентифицирани и те са били предадени от Министерството на... Казвам се Георги Борисов Малинов. По професия съм лекар. Живота ми мина в катедрата по анатомия, хистология и ембриология, където се и пенсионирах. Единият ми подпис на Борис Стоименов Малинов е на моя баща. Тоест, вие доказвате чрез сина, че това е подписа на бащата, който е приел костите на Левски от военното министерство. Да, той ги съхранява до момента, в който започват да изнасят... Кога е снимано това видео? Преди години, това, предполагам. Видео е снимано през 17-та година, когато... Покажете, да, когато намерих и издадох книгите за разкрити документи... Да, аз мога да ги покажа. Вие сте така най-големият изследовател на тая тема за костите на Левски. Да, когато намерих костите, аз обследвах много подробно този въпрос и за моя радост сина на този човек, който е съхранявал костите, докато са ги изнесли или в бъркувани, така се каже, ковчези за труповите, които са били обект на учебна работа на Дунав 2, тъй като вече са преместили на булевард Пенчо Славейков, където днес е така наречения факултет по анатомия. А този протокол как променя? Той е поредното доказателство, че все пак гроба на Левски е бил открит. Аз така я разбирам. Значи до сега ние имаме много доказателства, че гроба на Левски е бил открит. Но официалните органи казват, че уж нямало в Военно-историческия музей такъв окончателен документ, че те са изровени. А ето тук имаме документ и то от заседание с това, че протоиерей Гьошев казва, че вече значи черепа е между изровените, но настоява да завършат онези изследвания под стъпалата на паметника, които изискват и време, и пари, а кмета тогава Иван Иванов не дава пари, а и започва и войната. И друга неприятност. Балан казва на Иван Попов от протокола, който ви показах. Да. Дайте ми черепа на сестрата на Левски. Аз веднага ще го сравня. Тъй като единият череп е на Бенковски, той е по-възър от Левски, категорични са били лекарите, еврейските, които са излезли при намирането на скелета с двата черепа, че единият череп е на лице до тази година, в която се предполага... А те се надявали, че сравнявайки черепа на сестрата на Левски и черепа евентуалния на Апостола, ще могат да открият родствено сходство. Те ще нам... Така е казал Балан. Значи аз се придържам към, че Балан иска да ги изследва. Тогава са нямали такива модерни методи, които... Добре, аз съм чел във вашите книги, че тогава това нещо е било, как да кажа, широко известно. Над 60 публикации има в пресата, че всъщност гроба на Левски е открит. Нали така? Да, но половината са фалшиви, тъй като те се появяват преди да бъдат намерени из разни други гробища в районите, кварталите на София. Идеята ми е, че как сме били
способни да забравим едно събитие, което е и доста публично оповестено. Ами това е един, така да се каже, хрестоматиен случай за българите на тази кампанийност. Както и кампанийността, когато изнасят факултета от Дунав 2, изхвърлят всичко отвътре, там са били чувалчета, които са предадени с този документ, който се е подписал. Да. Значи това е официален документ. Ние ви изпращаме чувалчета от вероятния гроб на Левски, заедно с другите, които са от обесените въстаници и са били заровени наоколо. Но, значи, ние имаме вече сериозни документи, които почиват с доказателствена стойност, така да се каже, архивирани в Военно-историческия музей. И тук вече е въпросът, който ни ще коментираме с другото видео, защо да, така става. Да, ако искате да го пуснем, то е един разговор с един бивш директор на Военно-историческия музей, който може би касае темата, защото този въпрос не бе повдиган дълго време. Да, но само да вметна, че поредната кампанийност се появява 1945 година. Когато вече всичко е приключило, факултета е изнесен, погубени са явно са заровени. Тоест ние се сещаме за това нещо от време на време. Да довършим мисълта си, да, за която бях започнал. Това е кампанийност, която днес, както и сега за тържествата, ще затихне веднага, след като ние... Да. На 18 февруари всички се сещат, а на 20 никой не помни. Да, и това е един парад на суетата. Да. Даже някой обява, че там, където е паметника, е обесен. Нищо подобно, само да ви кажа, че той е обесен, където е задния вход на музикалния театър Александър Македонски, в ляво, където е вратата на там, където е била гвардейската част. Там е обесен. Аз това съм го доказал в оная книга за приноса на евреите, за бесилката и гроба на Левски. Добре, да видим сега следващото видео. То е малко по-дълго. Директор на Военно-историческия музей бях 1978-1990 година. Така. Вашите изследвания, тогава вие написахте книгата «Покажете величието на Левски», с която показахте на българската общественост, че има уникални документи. Разкажете сега за тия уникални документи, на които българските историци не се позовават. Разкажете. Що се отнася до Васил Левски, документите са значителни, събирани са в продължително време, събирани са от много хора. Що се отнася до академик Николай Хайтов, той дойде при мен директно. Коя година беше това? Не помня годината. Преди дискусията или след дискусията за Петка Самарджийска, за гроба, който той постави? Преди дискусията. Той дойде преди дискусията. Преди дискусията, да. И какво стана, когато дойде? Дойде при мен, попита има ли такива документи, може ли да ги ползва. Казах му, че има. Казах му, че може да ги ползва, ако желая. Той вика ми, добре, да ги видим. Добре. Обадих се там на хората, които съхраняват документите. Да ги донесат, донесаха ги при мен в моя кабинет. Той седне и започна да ги разглежда. За колко време ги е разглеждал? Час, два, повече, не помня. Не стоя ли цял ден? Стоя дълго време. Дълго време стоя, но колкото един ден не е достатъчно, разбира се, особено ако трябва да се вникне по-задълбочено, затова той помоли да вземе документите вкъщи и да продължи да работи. Казахме, че това не е позволено да излизат от музея, не мога да му ги дам, да заповяда утре или когато желая по-нататък да продължи да ги проучва, да си води записки, ако смята, че е необходим. Той не остана много доволен, естествено, от това, че не му разреших да ги вземе вкъщи. Но каза, че ще дойде да продължи да работи по тези документи. Не дойде обаче. Той работеше във вашата канцелария или в Чешталната? Да. Във вашата? Да, служебна, да, да. Служебна,
До мен така маса имаше дне, той там работеше. Така, на академик Косев по време на дискусията и на... Ви сте били по-близо с академик Тодоров. Николай Тодоров, да. Да. Ви казахте ли им, подхвърлихте ли, че там има документи, които не са предмет на разискването? И те не се явяват, така да се каже, основен момент за дискусията. Разбира се, разбира се. Ви им казахте? Да, разбира се, да. Казвам, че трябва да се, при обсъждането на всички тези въпроси, трябва да се видят документите, които се хранят. И да се позоват на тях. Да ги използват. Сега, от това видео, това е бившият шеф на Националния военно-исторически музей. От него се разбира, че българската наука съзнателно или несъзнателно, по-скоро съзнателно или част от нея, е пренебрегвала наличието на тези протоколи и други документи, които са архивирани в Националния военно-исторически музей. Поне аз така го разбирам. Това ли е извода или... Не знам. Остава загадка дали някой още от времето на цар Борис III, тъй като Левски е бил за република, е имал интерес да не се знае къде е гроба на Левски. Ние сега претендираме, че там са останали древните костици от него, които, тъй като едрите кости само са били събрани, каквато е практиката обикновено. И върху Ботев в момента да има бурени на гроба му, и това вече е ясно къде е. Не знам, може би това е търсено съзнателно. И както сега, ето един парад на Суетата, вече паметникът е изграден. Вложени са усилията на много поборници, Стоян Зимов най-вече и така нататък. И там се провеждат тържества. Подобно е положението и с Ботев, правят се зари. И не случайно журналиста Росен Таков казва: спрете зарите, потърсете костите на Ботев. Едно странно положение. Едно странно положение за нацията. Аз само искам да кажа... Добре, да, но от царство България е минало доста време. И аз да обобща. Края на 30-те години Военното министерство прави една комисия, която да обследва къде е гроба на Левски. Въз основа на свидетелски показания, описани във вашите книги, общо взето се стига до едно местоположение, което е до днешното Министерство на земеделието, където са старите християнски гробища. Разкриват, нали, там е намерени са скелет с два черепа. Единият е предполагаемо на Левски, другия на Бенковски. Занесени са в институт, има протоколи. После, по време на войната, заради бомбардировки изчезват. И пак сега тая сага ще има ли край? Защо нашата държава и общество не искат да знаят все пак къде е гроба на това, на който постоянно се кланяме и в който се кълнеме? Така е. За мен е малко алогично и необяснимо. Има много причини. Няма да ни стигне време сега да ги анализираме. Да. Но аз си мисля, че когато комитета Левски заседава във Военно-исторически музей преди тържествата, и тъй като пак се правят кампании за годишни. Те се сещат само за годишни. И вземат едно решение за всичко, което се прави за установяване гроба на Левски, е на полза работа. Тоест няма да се плаща. И на лекарите не казвам, че са плати. Допускам, че може би това е едната причина. Втората причина, че по това време шеф на на отделението за военни паметници и гробове е бившият адъютант Коюмджиев на царя. Той по време на войната, те са си випускници и той му е адъютант на първата война. Да. С него е бил на фронта. Той, царя, не се намесва. Не потиква въпроса. Ентусиасти, няма да говоря за това, кои са лекарите, нямаме толкова време. Да. Много дълго водят преговори. Виждате, протокола е от 37-ма. Две години водят преговори да ги занесат при професора Каданов, за да може да се пристъпи към изследване. Страшна бюрокрация. Ами тя прилича на днес. Ние не трябва да се очудваме, че днес положението е такова или онакова. Аз си мисля, че той се дължи на българския характер и на българския менталитет. А има една такава версия, че не е разгласявано, защото там някакви хора имали имотни интереси на времето. А, да, ние сега тук искам да се спрем на едно писмо. Там е писмото на Александър Запрянов. Той е от февруари. Да. Хайде да видим това писмо. Значи, този, другото писмо. Ами вие ще кажете кое е. Значи, Запрянов, като намира гроба, Александър Запрянов, това е един юрист, който се отбива
военната служба като трудовак в армията и виждайки, че той е интелигентен, вишист, все пак го привлича полковник Комуджиев да работи по този проблем, а не да, да купае там нещо. И какво казва в това писмо? И това писмо той казва, че тук има интереси, ето да, го там, да. Има интереси, че гроба да не бъде намерен, защото вече в този район се е обособил един огромен парцел за строежи. Там са генерали, виждате нататък къде са генералските плочи. Там са висши съди, окръжни съди и всеки трипери да не би наблизо някъде в двора му да се намери гроба на Левски. Но той пък се оказва... Да ви кажа, господин напъл... Иванов, това ми звучи... Не, не, моля ви, дигнете писмото. Това ми звучи, познавайки нашия менталитет, доста достоверно. Добре, ето тук. Да, да, да. Какво тук има интереси, ето тук в тая част, пък които искат да вземат книгата, тук пише, да, да, че има интереси той да ни бъде намерен. Интересите са, че наистина в някои от дворовите вече са почнали да намерят. Ами да, купил съм си парцел, си строя къщи. Да, те вече и къщите, между прочим, са били построени. Да, визира там един от окръжните съдии. Не искам да му цитирам името. Значи това е другия момент. Сега, какво е важно това писмо? Да. В втората му част, той като това писмо Запряно вече се е уволнил и го пише една година след уволнението си през февруари до шефа си. Да. И му е разтревожен, вижда, че работата не вари напред. А пък в същото време самия полковник, който жив е разтревожен, че половината от фанфарите, че ще намерят гроба на Левски, точно за 100 годишнината, никога не трябва предварително да се казва, като Химлер, ние ще намерим ли какво си доказателство, че... Добре, господин Иванов, един такъв въпрос да ви задам. Това е една страхотна изследователска дейност. Вие се борите за тази кауза вече не помна колко години. А сега какво може да се направи по въпроса? Сега министрите бавят ли се с по две години, кметове. Та това е гроба на апостола на свободата. Евентуалния, поне да се види, негов ли е? Не е ли негов? До кога ще продължава тая сага? Аз мога да ви каня живот и здраве, ако предаването върви, след 10 години да се видим и пак да е какво е било 37-ма, вече 2-37-ма, нищо не се ето случва. Ето го отговора. Най-после не направим пробив. Най-после гроба на най-големия изследовател на Левски. Да покажем на Яна Язова. По-продължително просто аз ще го покажа. И ето и Фандъкова с момчетата. Я покажете който... предния, където нямаше нищо. Ами добре. Ето го. Да, е. Той... Добре? Да, да, ето. Да. Защото това според вас е отговора, да. Ами... Това е преди и сега. Преди и сега, т.е. когато се дига шум, когато се говори така образно казано, някой па може да вземе да направи нещо. Да, искам, да ви кажа, че аз съм изчерпал въпроса. Писах до президента, Румен Радев, той ми отговори, че Конституцията не му разрешава. Въпреки, че Димитър Стоянов му беше шеф на кабинета тогава, 17-та година, изпрати поздравителни дрекси и тогава те се оплашиха, обаче после се събраха и направиха голям гар. Не знам в Конституцията да има разпореди относно търсенето това, на това. Аз ще ви покажа другия път писмото. Да, няма проблем. Да, той ми го изпратил лично. Да. Така, молил съм всички политически партии. Един от последните, които молих е този Румен Петков, извадете за евреите. Да, и той я взима, помолима. Вика, бе, аз изтърва се, ще попитам пак историците от факултета, които са на страната, да не се прави нищо на хората, които казват не се страхувай. И правят само тържества и зари. Така. Последно, един от листата на Румен Петков, аптекаря Саад Ганеши, голям патриот, ме накара да подигнем отново въпроса, да изпратя тия три книги, които ви показахте, с едно писмо, което го писах цяла нощ, 4 изречения, и в което му казах, ще спечелите изборите, господин Петков, ако коленичите и поднесете едно цвете на гроба на Ля. И аз... той ми изпрати. И го намирам аз на Търново, той, всичките на поклонение ходят на Царевец. И му казвам, бе получи ли писмото? Той ми отговори, бе, и на жената, значи той се обадил на хората там. И у нея накарали и на жена да напише едно писмо. И на жена каза, че имало гроб, който там темата е изчерпана и няма някакви документи, на Чатържа улицата. Като извод, на кой продължава да е? Ние разбира се, не знаем дали там е
гроба 100%-ово? Ние знаем абсолютно 100%-ово, тъй като архитект Минчо Ненчев и Геокат, най-голямата компания за геодезия в България, ние първо го изкарахме на 23 см. Да. Спрямо онези неща, които е нарисувал и описал Александър Запрянов в пресата. При намирането е направил скица. Сега вече... Добре, така да ви попитам. Професор ще... Минчо Ненчев, преподавател в архитектурния университет, го изкара на 2 см. Да. А какъв ще е следващия ви ход? Следващия ход, аз съм използвам вашия така няколко минути на още запас от време. Имаме две минутки, да. Две минутки. Да. Аз моля, обръщам се към госпожа Фандъкова. Госпожа Фандъкова, явно е, че жените ще спасят положението в България. Дали ще станат политици или вие с геройство, което проявихте, да възстановите един гроб. Аз не съм чувал такъв случай някой да направи такъв жест. Да финансира, да протегне ръка и да го направи. Моля ви, оградете паркомястото, 8 квадратни метра, спрете поругаването на гроба на Левски. На Даме Груев номер 6, второто паркомясто от вратата на болницата има на инвалиди и второто е на Левски. Или пък аз ще се обадя на нейния пиар, да дам адреса на професор Минчо Ненчев, той да покаже с абсолютна точност. 8 квадратни метра ние, които не са на общината. Това е гроба. Общинска сега ще каже, ама то това е наша собственост. Не е ваша собственост. Това е гроба на апостола. Изпълнете, госпожо Фандъкова, сетното желание на апостола. Това, което е поискал, като са го принасяли с неговите съратници по пътя за София между каруците. Той е казал, ако отида на заточение, никой не ще знае къде са ми изгнили костите. А ако ме обесят тук, ще знаят всички българи къде ми е гроба. Моля ви, госпожо Фандъкова, направете това. Добре, 8 квадратни метра, иска се смелост, такава каквато ви показахте, че имате. Благодаря ви, господин Иванов, за вашия емоционален разказ. Радвам се, че има хора като вас с каузи, които бранят. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие, че да бъдем заедно. Гледайте ни в следващата неделя. Точно 16:30, когато ще започне отново операция История. Предаването за нещата, които ни правят българи.